Ах, черна, къде са от тъмното излезе, бе? Да тия ми черния скин, чернилък. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Оле-ле, две педота! А, момчета, давайте да бягаме! Монстре, видяхте? Изчакай ме! Чакам те! Надолу ли имаш? Айде. Да, ела на джъмчето! Бързо! Да застанем като... А, на свобода са, внимавай! Мога ела да застанем като на Титаник! Като на Титаник да застанем? Да, ела тук! Кой ще бъде Роуз, кой ще бъде Джак? Еми, виж колко си малък ти. I love you, айде. You love me, аз съм... we are a happy family. Не, гали, че гони ме червен газ! Помощ! Монстре! Помощ, гони ме червен изрод! Умри! Умри! Някой да се жертва за мен! О! Няма, твоята семка е червена! Ще те изям някъде позад някой ъгъл, бе! Ще взял още една черна боя върху тебе, как си взял чата червената, бе! Не се смей ти пък! И ще... Ще видиш какво ще се случи следващия път. Ще видиш. Ще се напикая, това ще ми се случи. Тотали нуб ми даде 500 точки! Лов за тебе, брато! Може ли точки? Стига му давайте на него само! И аз тук събирам за скинове. Човек! Точно пред мен беше и аз понеже съм на third person си помислих, че аз съм педото. Чакай, аз ще тръгна насам, защото... Натам е опасно. Не, гадната мечка ме следва още, ей, намери си живот, гадна мечка, ей! Не можеш да правиш нещо друго съм да такова. Знам кой е, затова ме следваш ти. Тотали нуб още 600 точки! Васе, помощ! Няма помощ за тебе. Няма, не! Мали! О, ще ме изяде до един. Измряха. Опала. Тръгвам надолу. Аз се измъкнах. Ей, я вижте къде е умрял монстъра! Такава популация от чадоли се насъбира в 21 век, че трябва да се разчистят малко. Не. Даже е добре да се размножава чадолчетата. Чо виж, монстрите изостават малко. Хора, кръщавайте се монстъри в игрите. Не, кръщавайте се монстър килъри! Монстър килъри, трябва да умира! Нова кампания да има повече монстри, отколкото шадоли. Стич, чакай, къде отиде това, дето ме гонеше, бе? Ами турбото е загуби, някак си, аз не знам как. 15 секунди, правя се да умря. Оф, отивам да си взема малко храничка, че тук бай монстура гладува, а вие сте се нахапвали. Малко няма да ми стигне, един скок не ми стигне, ти беше в... 3, 2, 1. Васил... Уху! Джиджи! Монстър, аз съм на твоето място, дето го най-мързя. Така, аз в момента съм в капан и трябва да се разкарам от тук. Имам армия от 4 стичета. Ставайте нагоре, ще убием педо. Няма ли едно минато да е? Нямам ли близнак? А! Монстър, е... там идва ли нещо или? Ами да, не, и на тук идва, и на сам и на тук. Ого, не, махни себе, гаден мечок. Днес очевидно не ни върви. То се изплюща до един. Монстре. Какво правиш? Познай какво ям. Не, какво правиш? Е, ям? Не искам да познавам. Айде да. Притеснявам се да позная. Познай, ям две неща в момента. По две ли ги ядеш? Не бе, две са различни. Притеснявам се да разбера. Опа! Прескочих го! Мръсна газ! Ти жив ли си, бе? Ох, не, и той умря. И той умря. Абе, защо всички умират, бе? Бягайте, бе! Айде, не си познал твоя мъжте. Брат, ще се гръмна. Какъв е шанса и двете педалта да дойдат от двете страни? Опа, отваряме и чушчицата. Така. Слагаме в чинийката внимателно, с грижа. Взимаме чинийката пред личицето и почваме да ръфаме чушката с сира, нека животни. Васе? Да? Леденика. Старопрамен. Хайникен. Бургаско някакво.
Не, Сокче, обичаш. Е, тя се пива леденик. Аз реших малко да се раздвижа. И ще умреш още по-бързо от предишните два рунда. Да, няма споко. Искам един рунд да оцеля до края. Чакай, аз вече го направих един рунд, но още един поне. Аз няма да мръдна през цялото това време и искам да видя кой ще оцеле по-дълго. Добре, не мърдай. Айде да видим кой ще оцеле по-дълго. Не, перото ги гони всичките, не махайте се от тук. Махайте се от тук. Бързо! Ише! Не бе, защо се една стръгна бе? Остави ме да си хоря бе, искам да ям. Махни се от мене бе! Помож бе! Айде махай се от тук! Мани се от тук, как ти казах бе! Гледай го човек, бе се говедавата и бягат на една страна всички, той към мене тръгна, разбираш ли? Ооо, ти си най-сладък. Се едно отдели бате като някакъв хищник, като някакъв в най-слабата зебра, отпава от обата и ми изяде мене. Еми ти си най-слабата зебра. Васе? Да. Гряна ракия с медец. Мастика. Монстър е, спри да ми изреждаш алкохол. Ама, питам те кое предпочиташ да пиеш, знам, че не си пробвал нищо, ама... Еми тогава как ме питаш? Кажи според тебе кое е най-доброто. Изброи. Бира си. Или водка. Водка, мастика или ракия. Мастика. Ех, ма си смотан, ракия с медец, бе. Какво друго искаш, бе? Човек, това педо се изгуби. Знаеш какво, той те изяде и... Нещо му става лошо от тебе. Достатъчно съм дебел, че да го нахрана за една седмица. Мали. Ето го, ето го. Бягайте. Пълна газ. Така. Я да пусна да гледам това. С кой ще хукнем? Оп! Да се не след вас. Пак отдели едно човече да го гони само него. Май? Я? Не след вас, не след вас. Да се надяваме? Ето май го плана. Отдели се бата да ги гони отделно. Абе, монстър е лъжец гаден! Искай да се обърнеш и да спреш. Да загинеш като живот. Ой ма, човек, виж откъде му стърчи патицата. Виж ми има патка бате, в това. Не сериозно, погледни Васе, погледни го перот, има патица на това. Брат, не ме интересува, заклестих се! Рип. Погледни го сега като идва, има патица. Защо не заобиколил? Защо не заобиколил другата страна? Ох, човек, аз съм в ада, някой да ми помогне. Турбо, къде си? А, педо! Не, бягай! Посети ли си това, бе? Чакай, бе, откъде да знам? Нагоре, тръгни! Добре, измъкнах се. Тук поне на тази карта може да се бяга. Видяваме помощ, Турбо, помощ, бе! Не, бе, ми се обградиха! Рим! Педото е долу! Ето го! Така, айде да отиваме при порталчето. Пързо. Апаля? Опа! Чай сега, как си излизаш от тук? Аха. Ми на обратната страна, бе, Василе, толкова ли си застрелян някъде? Мале, някой умрял точно на телепорта, виж! Двуглаво е! Не е двуглаво, те са две умрели една в друга. Не е двуглаво е! Не, умрели са една в друга, виж, че имат различни фузи. Двуглаво е, казах! Как бе хвана? Айде, Рип Турбо. Добре, аз ако кажеш, че това е двуглаво, няма да мога да сънувам хубави сънища за един месец нататък, така че мога да кажи ми, че са две момичета едно върху друго легнали просто. Не, двуглаво е. Легнали са една върху друга просто. Аз легнах до тях. Ох, чушка, ох, кеф. Мале, ще ви смачкам! А, че ти каперо ли си, бе? Не, бебе, няма. Пускам си чушката. Почвам да се крия. Няма да мачкаш. Аз си пускам чушката, ставам сериозен. А, така. Ам! Ще скачам във вас. Ще ви изявам. Така, айде, айде. Опаля, момиченца. Няма да избягате, Оп. Я гледай къде се крие тази въгъла. Рип. Така. Турбо бото! Къде ще бягаш? Как бързо! Аре бе, Турбо бото, ще умря. Ей, звъни ми алармата за пицата, не мога са, пицата ще изчака. Пицата най-вкусна е тя. Опа! Чай са. Васе ще изгори пицата, айде отивай бързо. Не, предпочитам да те убия. Няма да ме намериш, че да ме убиеш. Така, опаля, телепортах се. Ай, къде сте вие малки гадини? Ей, тука! Няма да... Така! Кто? Оба, хълцам. Този е мъртъв. Не, почвам да хълцам ужас. Я да си хапна една чушка бързо. Така... Ооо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 
Зарозто ли го пиям, бе? Защото много ядеш. Ей, тук има едно маниче. Така, айде, мъртво маниче. Ууу, здравей, здравей. Сега и ти ще умреш. Къде ще бягаш, а? Къде ще бягаш? Натясно сме! Много вкусно, налива се. Направо... О, я виж Котио, къде се криеш, Котио? Ей там, ей там, ще скоча ли? Мале! Аз съм летяща мечка! Аааа, тая ме прецака, качи се на асансьора! Гад! Ето, топчо! Топчо! Топчо, ва тука! Ела, ела малък топчо! Ела! Така, няма накъде да бягаш! Опара, спипах те! Ами, ако се върнеш, можеш да намериш човек, който се крие зад мене, така че да. Да, бе. Е, не, бе. Май, даде леко назад. В смисъл, точно след завоя. Точно след завоя. Къде, бе? Точно въгъла се крие отляво. Няма никой, изгубих ти времето. Гад, мазна! Да ти е яко, Василя. О, тук няма, да им... тук няма никой, Васе. Тук няма никой, а така губи си времето с тия джъмпове. Няма да намериш никой. Ох, тия хора са изчезнали в дън земя, човек. Васе, този път наистина се криеш един за трупа ми. 5, 4, 3, 2, 1, GG. Успях да убия цели 14 човека, а пък другия само 5. О, здравей, Педунчо. Чао, Педунчо. В центъра съм. Ей, мале, колко си дебел, късо тук, свиня. Чакай, стой, стой, не съм готов, не съм готов. Стой, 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 гледай са. Гледай са, ти ако мислиш това, че е дебело. Подо се! Мале! Да, тук, кой е си чеперо сега? Бягай! Братът ни съхне гнусната зелена майка, бе! Не съм оцелял по-малко от тебе живя, бе! Разбираш ли? Еми, браво! А, бе, чакай, не обратно. Отивам да си сложа пицата. Ето го! Педо! Ела тук, любов моя! Чакай! Ой, айде! Гледай са! Васе, не знаеш, че си падаш по мечки. Васе, къде си? На това. Елата на центъра. Не знам дали ще мога да дойда на тако. Педото ме намери веднагически, брат! Брат да ти изсъхне! Съта гласи, брат да... Да, брат! Намери ли те педото, а? Абе, монстъре! Брат, повече няма да пия преди клипове, писани. Оооо, малко кюфтенце, ела да са малко кюфтенце. Кюфтета ще ядеш само в сървъра на турбо. Ела! Оп! Как не умря, бе? Абе, как не умря, бе? Ти ли си, педера? Абе, за... Турбо е мъртъв! Ти ли си, бе, гадна мръсна вълклясала мъртва? Аз паднах някъде. Ела тук. Аз някъде паднах и умрях в някаква дупка. Василе, ти ли си бил тази бълха, бе? Да, съм. И ще изям някъде в някоя гъл, бе. Така, убих тези. Къде, къде? Уууу, ела тук, ела тук. Ела, така. Сега ще го хвана тоя. Дженифър. А се погледни го от лошата страна. Аз ако бях тук и беше минал, щеше да ме убиеш. Е, това какво му е лошото? Пицата ми! Не! Сайдвам! Айде, питонът. Гледай да не изгори, Васей. Бързо! Бързо! Не ме киквай! Така, вижда се. Хоп! Хоп, хоп, хоп. Добре, жив съм. Васей. Искаш да ми кажеш, че ти по принцип толкова бързо можеш да си извадиш пицата, но когато ние играеме, и аз те чакам, бате, една година да извадя. Не, не, това не е важно. А точно това е важното, защото ми губиш. Губиш ми времето от ценния живот. Нищо не губя. Стич! А, стикмен! Ева тук. Ева тук. Така. Готово. Изнасилен. Тези тук нещо се опитват да ме прескачат, май, а? Чакай малко, този оставя Дирия. Ще гоня него. Не, човек, спънах се! Има ли хора тук? Има, естествено. Имам идея. Здравей, Дженифър, отново се срещаме. Отново, този път. Аре бе! Брат, как не умря, бе? Не влязох ли в нея? Не си влязох в нея, ти си излязох от нея. Забавно. Много забавно.
Ах, вие малки гадове, добре, един я по него убих. Ма все повече след, след 12... А, той няма... падна долу, той падна долу, бря, yes. Ма все повече след като е станало 12 часа няма да снимам, защото виж как изкупявам едно време. Ти няма да мога да ги взям. Ох, мале, днес беше наистина откачено. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!